Кой е основният източник на топлина в нашата пасивна къща? Това, разбира се, е слънцето. А кой елемент от нашата пасивна къща отговаря за това слънчевата топлина да влезне и да остане в нашия дом? Това са прозорците. Значи в пасивната сграда специално, тъй като това е най-високия клас енергийни сгради, се търси много добър коефициент на топло преминаване на прозоречната конструкция. Единият начин да се загуби топлина през ограждащи елементи е през топло преминаване. Тоест, трябва да се търси много добър коефициент на топло преминаване. Другия решаващ елемент или коефициент, който определя топлозагубите, е коефициента на инфилтрация на въздух, външен с вътрешен. Тези два коефициента определят общите енергийни загуби и трябва елементът така да е изработен, че и двата коефициента да се минимизират. Както каза и архитект Николов, всъщност радиаторите на пасивната къща, това са прозорците. Ние в България имаме предимството да имаме много слънчеви дни през лятото. Когато през зимен ден, особено през студените зимни дни, обикновено е и ясно времето. Когато е много мразовито, тогава няма валеж. Тогава ние имаме чисто светло небе и много големи слънчеви печалби. Така че, да, бихме казали, че при големите студове пасивната къща би била уютна и комфортна. Чрез вентилационната система се добавя необходимата отоплителна мощност, така да кажем. И в някои случаи проектантите предвиждат в такива тежки моменти единични отоплителни уреди, които са на много малка площ, но тъй като топлинните загуби са минимални, те са достатъчни. Бих могла да го илюстрирам с това, ако е твърде студено, просто съпругата може да се изсуши косата с сушуара и това ще бъде достатъчно. 100, 120, 140 вата мощност на един сушуар би бил достатъчен да се отопли къщата. Всъщност в тази къща, в която сме, няма да има отоплителна система класическа. Вентилационната система основно отоплява помещенията. Прозорците трябва да разположим предимно на южната, на източната и на западната фасада, където има повече слънчеви печалби и почти никакви прозорци на северната фасада. Зонирането, групирането на помещенията вътре в сградата трябва да бъде така плана, разпределението на сградата да бъде така помислено, че уния помещения, в които се живее целогодишно, да бъдат ориентирани в южната част на южната половина на къщата, а останалите да бъдат ориентирани на север, на изток, на запад, там където всъщност имаме засенчени фасади, където нямаме слънчеви печалби. Т.е. там, където живеем, грее слънцето и ни топли комфортно. По отношение на изолациите, друга аналогия, която мога да направя, това е всъщност с двигателя, с перпетуум мобилето. Слагайки една супер изолация, както ние наричаме на изолацията на пасивната къща, ние до толкова намаляваме топлинните загуби, че правим баланс, равновесие в термодинамичната система и в този смисъл една пасивна къща може да кажем, че е задоволяваща се или едно перпетуум мобиле в областта на сградите.
всяка пасивна къща задължително се провежда blower door тест. В България вече са провеждани такива и предстоят да бъдат провеждани още много напред. Blower door тест представлява нагнетяване на високо налягане в сградата, така че да бъде тествана външната обвивка за херметичност. С други думи, да нямаме никакви неконтролирани изпускания на въздух нито в едната, нито в другата посока. Те от зрителите, които живеят в сгради, които са недобре уплътнени и знаят, че през зимата понякога им е топло, но когато задуха силен вятър, изведнъж помещенията се охлаждат много бързо. При пасивната къща този феномен не съществува, тъй като сградата е абсолютно херметизирана в цялата си обвивка. Сега искам да ви демонстрирам какво означава да има повърхности с различна температура в едно помещение. Тук виждаме една колона, бетонова колона, която се огрява от слънцето и виждаме две области. Едната област, където слънцето огрява колоната и една област, където има засенчване. С един такъв измерителен уред сега ще ви покажа разликата в температурите в отделните области на колоната. Значи измервам температурата в областта, където има слънцегреене. 16,6 градуса е повърхностната температура тук. Сега повтаряме в засенчената част и измерваме температура 12,2. Какво поражда една такава разлика в температурата? Въздуха, който се допира до тази повърхност, се нагрява и почва да се покачва. В момента, в който протече покрай студена повърхност, той почва да се охлажда и почва да пада надолу. Като падне надолу, тук отново ще се допре до топлата повърхност и отново ще се покачва и се поражда един конвекционен процес. Това са конвекционните процеси, които водят до течения, въздушни течения в помещенията и които реално ни карат да усещаме по-ниска температура в помещението, отколкото тя действително е. И най-студеният елемент в сградата са прозорците. Тоест, точно покрай тях се пораждат тези конвекции. И стремежа да постигнем прозорец с по-добър коефициент на топло преминаване, всъщност прекъсва точно този процес на пораждане на конвекции. И това е всъщност един от факторите да избираме по-добри коефициенти на стъклото и на рамката, за да може тези неблагоприятни процеси да бъдат прекъснати и да бъде повишен комфорта на обитаване в сградата. За мен е най-хубавото и важното нещо ако погледнем нещата от гледна точка на инвеститор, че това е стандарт, който, как да кажа, има една вградена форма за контрол. Тъй като в пасивната сграда няма отопление, ако някой от елементите не е правилно проектиран, не е правилно изпълнен, не е подбран подходящия материал, в крайна сметка, когато през зимата семейството се прибере вкъщи в пасивната си сграда, нямайки отопление, то просто ще зъзне. Тоест, много важен е баланса между всичките елементи, правилното изпълнение, вниманието към детайла. Комфорта на обитаване е много по-добър, доколкото недостатък може да се нарече това, че този успех се постига малко по-трудно от стандартното строителство. Недостатъци после при експлоатацията аз лично не мога да посоча. Някой казва, че прозорците на пасивната къща не се отварят, което е заблуда. Това не е така. И на тази къща всички прозорци ще бъдат отваряни, така че в хубав слънчев ден като днешния топъл, обитателите на тая къща могат да си отворят прозорците, да излязат навън, да оставят птичките да пеят наоколо и те да ги чуват. За да избегнете образуването на конвекции във вашия дом или така нареченият ефект на студените крака, са необходими две неща. Първо, вашият прозорец и вашата рамка трябва да са изработени от материали с много нисък коефициент на топлопропускливост. След това, което е много важно, е правилният монтаж. При липсата на правилен монтаж, пасивен ефект във вашия дом няма да има. Може ли да обясните точния начин, по който работи прозореца? Слънчевата светлина преминава през него и остава вътре в къщата?
В смисъл не я пропуска обратно да излиза. Един вид парников ефект се получава. Да, това е принципа, на който функционира пасивната сграда. Поради високата си изолация, всъщност е енергия, която преминава през стъклопакета в помещенията, той се задържа там. Така че може да се каже, както така е известно, че прозорецът е радиатора на пасивната сграда, защото пропуска отвън навътре, обаче по-малко пропуска отвътре навън. Всъщност традиционният строител без никакъв проблем може да използва методите на пасивното строителство и да изгради една пасивна къща. Разбира се, с необходимото внимание към детайл. Категорично всеки един строител може да го постигне това, стига да обръща сериозно внимание на проекта, на детайлите. Разбира се, всичко започва от качественото проектиране, задълбоченото проектиране. Една пасивна къща е по-сложна за проектиране, повече време отива за топлотехнически изчисления, които са специални по методиката PHPP на Passive House Институт Дармщат. Балансиране на целия енергиен модел на сградата, което е така, нужно е повече време и внимание по време на проектирането. И разбира се, след това при изпълнение всичките тези моменти трябва да бъдат изпълнени по съответния начин. Но отново да подчертая това, всяка една строителна фирма, която обича занаята си, може да го постигне. Тройният стъклопакет всъщност е на принципа на двойния стъклопакет, обаче има едно трето стъкло, което още повече повишава коефициента на топлопреминаване и оптимизира неговия коефициент. Така че тройният стъклопакет не е специфична характеристика на една пасивна сграда, ами по принцип си един стандарт, който все повече навлиза и за стандарти, които са по-ниски от пасивната сграда. Рамката на прозореца също има огромно значение. Материалите, които се използват днес, са толкова усъвършенствани, че коефициентът им на полезно действие е близък до максималният възможен. Да, рамката, разбира се, също е с подобрени коефициенти на топлопреминаване, които бих казал, че вече върват към предела на физическите възможности. Вече са толкова подобрени самите рамки в днешно време, че всеко допълнително подобрение би довело до нецелесъобразно повишаване на цената допълнително на рамката. Като се отчитат примерно конвекции, правилото е, че разликата между най-студената и най-топлата повърхност не трябва да е повече от 3-4 градуса. Породят ли се по-големи разлики в повърхностните температури, усещането за студ става по-голямо и естествената реакция на човек е тогава да повиши топлоподаването, примерно от радиаторите. И по този начин всъщност повишава своя енергиен разход, без да има реална нужда от това, ако имаше топла повърхност на прозореца. В България към днешна дата има 6 сертифицирани проектанта на пасивни сгради, така че ние можем в България да строиме пасивни къщи. Имаме специалистите, имаме изолационните материали, има озряване, както ви казах, на разбиранията на хората в тази връзка. И пасивната сграда е един съвсем реалистичен, изпълним модел. Можем да си го позволим, въпреки че първоначалната инвестиция е малко по-голяма, тя в доста бърз и кратък срок се изплаща. Пасивната къща най-вече започва с това, с пасивните архитектурни похвати. С това да разпределиме първо обема на сградата по такъв начин, че той да бъде разположен в парцела по такъв начин, че да не бъде засенчен и дългите фасади да са ориентирани по начин, по който да получат най-много слънчево греене, най-богати слънчеви печалби. От картата на слънчевото греене в европейския континент се вижда, че в по-голямата част от България климатът е континентален. Има ясно изразени 4 сезона и ниски температури през зимата. От тази гледна точка климатичните дадености са подобни на тези в Централна и Западна Европа. Разпределението на сумарната годишна стойност на енергията от слънчевото лъчение по територията на България за единица площ от земната повърхност е в границите на 1300 кВт-часа на квадратен метър в низините и котловините, до 1700 кВт-часа на квадратен метър
метър по най-високите части на планините. В североизточна България териториите на Силистренска и Добричка области се характеризират с най-голямата стойност на сумарното годишно слънчево лъчение за равнините 1550 кВт-часа за квадратен метър. Ако къщата подлежи на PHP сертификация, тест е задължителен. По принцип, Bower тестовете са нормална практика в цяла Северна Европа, в САЩ, в Канада, в част от Южна Европа също така. Така че за пасивните къщи бих казал, че са задължителни тези тестове. Без такъв тест къщата не може да мине сертификация и като пасивна. За сравнение мога да кажа, че една нормална сграда от тия, които живеем, работим, които се строят и в момента, консумацията на енергия за отопление е обикновено над 100 кВт-часа на квадратен метър годишно, а при старите сгради, строени преди десетилетия, често и над 200-300 кВт-часа на квадратен метър годишно. Сравнете тази цифра с 15 и ще видите, че в някои случаи имаме дори повече от 10-кратно редуциране на нуждата от енергия за отопление. Подобен тест цели да измери херметичността на една пасивна сграда, символ на модерното строителство. Ако Bower тест обаче се направи в една обикновена панелна сграда, резултатите ще бъдат ужасяващи. Ако в един панелен апартамент се направи Bower тест, какви ще са резултати според вас? Резултатите обикновено са катастрофални, тъй като сме правили такива тестове. За съжаление, технологиите за тестване в многофамилни сгради, като панелните блокове, за да се изпълни правилно, трябва да се тестват едновременно 3 етажа. Или обикновено се прави апартамента, който се тества, в съседните апартаменти създава подналягане, или в апартамента отдолу и отгоре. Тества се с 3 установки, се прави самия тест с 3 уреда. Обикновено това, което наблюдаваме, е огромни инфилтрации, въздух, който е с много ниско качество, който преминава през инсталационните шахти в баните, и големи топлинни загуби от лошата дограма, която е в повечето панелни блокове, остаряла дограма. През нея се получават много силни топлинни загуби, защото нахлува, зависимост от времето, дали е топло-студено, дали духа вятър или не духа вятър, нахлува и студен въздух през тези места, или пък обратното, излизат за топлен въздух от жилищата. Колко по-скъпа е една пасивна къща в сравнение с една традиционна такава? От моя опит мога да кажа, от вече няколко изградени обекта и няколко проектирани, тъй като ние се занимаваме и с проект менеджмента на нашите сгради и всички оферти, целият бюджет се следят от нашата фирма. Строителството на една пасивна къща е не повече от 10% по-скъпо от една обикновена в кавички сграда, която е изградена по нормативите, които в момента са действащи. Първите пасивни къщи в България са изградени във Варна и в Благоевград през 2009 година. Цялата енергия, която е необходима за отопление, осветление и топла вода, възлизат на 1 лев на квадратен метър за година в една пасивна къща. За сравнение, в едно обикновено панелно жилище тези разходи възлизат на 2 лева на квадрат месечно. 10% допълнителна инвестиция отиват основно за по-сериозни изолации, по-големи дебелини на изолациите и за вентилационните системи, които при пасивните къщи са задължителни. Вентилационната система не е задължителна за една жилищна сграда, но е нещо, което все повече се налага в европейски мащаб заради високия комфорт на обитаване, заради здравословната среда и чистия въздух, в който трябва да живеем, който е беден на въглероден двуокис и с постоянни нива на въглероден двуокис. Допълнителната инвестиция отива в изолации, в по-качествени прозорци с двукамерен стъклопакет, така наречения троен стъклопакет, и с внимание към детайла, с качествено изпълнение на всеки един възел, на всяко едно звено от обвивката на сградата. По сравнително стари данни от 2000-та година, 9% от населението, над 500 000 души в България, страдат от астма. Една от причините е да имат лоша среда, тъй като ние прекарваме повече от 90% в денонощието в сградите, особено през зимата.
Така че качествената вътрешна среда, вътрешния микроклимат е изключително важен. И в една пасивна къща естествено се започва с топлоизолацията, тъй като тя най-бързо може да намали топлинните загуби. Но пасивната сграда е един комплексен модел. Не е само топлоизолация на плътните части, не е само подходящи прозорци за намаляване на топлинните загуби през прозрачните части и съответно пък от тях и затоплянето на сградата. Също така и осигуряването на вътрешен микроклимат, една въздухонепропусклива среда. И мисля, че на първо място нещата трябва да започнат с екипна работа и с пасивните енергийни мерки, които са в ръцете на архитектите. В дълбочината на строителните похвати, всичките тези мерки взети заедно в цялостен модел, енергиен, балансиран, довежда до този резултат. Изключително ниска консумация на енергия, като стандарта пасивна къща е европейски стандарт за енергийна ефективност, който има точно определени параметри, които трябва да бъдат постигнати. Това не е просто една философия или концепция, това е стриктен стандарт, който между прочим се постига и доста трудно. Някой казва, че вентилационната система е вредна, че тя внася прах и микроорганизми вътре в къщата. Точно обратното е. Напротив, тя изхвърля миризмите и бактериите навън и внася пресен въздух, който да дишаме. Няма недостатъци. Освен, че вентилацията доставя свеж въздух във вашия дом, тя го пречиства и от бактерии. Също така, по този начин вашата къща харчи много по-малко енергия за отопление. Всичките тези мерки взети заедно в цялостен модел, енергиен, балансиран, довежда до този резултат. Изключително ниска консумация на енергия, като стандарта пасивна къща е европейски стандарт за енергийна ефективност, който има точно определени параметри, които трябва да бъдат постигнати. Това не е просто една философия или концепция, това е стриктен стандарт, който между прочим се постига и доста трудно, при който основният параметр, който трябва да бъде постигнат, това е нуждата на сградата от отопление да бъде по-малка от 15 кВт-часа на квадратен метър годишно. Въпреки по-високата цена, дългосрочните ползи от пасивното строителство са огромни. Всъщност, повишава ли се според вас интереса на хората към този тип строителство? Категорично, от създаването на сдружението до сега, от преди 3-4 години, когато никой не знаеше какво е това пасивна къща, днес вече хиляди специалисти в строителството, пък и крайни потребители вече са информирани в тия възможности и този стандарт. Има много последователи в България. В момента имаме информация за много проекти, които се разработват и строят включително. Всъщност, то не е на първо място, но трябва да бъде споменато, че Европейската комисия и европейските стандарти за енергийна ефективност върват много стремително в тази посока, като директивите на Европа дори задължават всички държави членки да въведат този стандарт като задължителен до 2020 година, което щем не щем ще се случи и тогава вече всички ще започнем да строим така, не само защото енергията непрекъснато поскъпва, не само защото нормите ще бъдат вече приведени към тези стандарти,
но защото вече няма да има хора, които не са го оценили и които все още се съмняват и с боязън пристъпват в тази посока. Постоянно затягащите се изисквания относно енергийната ефективност и използването на енергия от възобновяеми енергийни източници все повече в бъдеще време ще налага пасивния модел на строителство. Припомняме ви, че България е една от страните с най-енергоемките икономики в Европейския съюз. Като такава ние сме поели ангажимент до 2020 година да съкратим тази енергоемкост на половина. По всичко личи, че пасивният модел на строителството е една сериозна стъпка към изпълнение на критериите на Европейския съюз по посока енергийна ефективност и ограничаване на вредните емисии, изпускани във въздуха. Вие бяхте с предаването Конструкции, аз съм Пламен Блесков, очакваме ви отново и следващата седмица, когато с вас ще бъде Красимир Кирев.